разбира се, че главният съдия отсъди нарушение. Веднага дълго подаване към бързия Джоди Лококи, за малко да се измъкне Лококи. Внимаваше обаче вратаря на стяла Флори Ница. Естествено, важно е какво ще правят изпълнителите на терена. Спорно връщане към Ница. О, какво прави вратаря на стяла? Позволи топката да му бъде отнета, а Лудогорец може да поведе в тази ситуация. Пропуск. Не можа да се възползва Вандерсон. Доста високомерно подходи Флори Ница и Марселиньо му отне. След това върна топката към Вандерсон. Имаше рикошет в тялото на Фернандо Варела. Има защо да съжалява Вандерсон. Това беше идеална възможност за нашия отбор да поведе. За топката е Вандерсон при изпълнението на корнера. Марселиньо в наказателното поле. Там и Козмин Ноци на близката града. 1-0 за Лудогорец. Може би това е отработвано по време на тренировъчните занимания, защото Вандерсон центрира една остра топка към Козмин Ноци, който избяга на близката града и изпрати топката в мрежата на стяла. Върви му на Моци срещу този отбор. Обърнете внимание още веднъж. Острото центриране. Козмин Ноци просто плъзна топката в обратния ъгъл. Ница не можа да реагира. Лудогорец повежда с 1-0 на стяла. След двете спасени дуспи в плейофа за влизане в Шампионската лига, сега Моци успява да отбележи и да даде аванс на българския отбор. 13-та, когато стяла тръгва да изнася, Лудогорец пресира. Удар! Прекрасен гол! 2-0 за Лудогорец! Жуниор Кишеда бележи. Чудесно изпълнение на бразилеца. Гледа към небето. Много търпелив човек е като цяло Жуниор Кишеда. Не побърза да си тръгне тогава, когато беше отписван от мнозина. И ето сега с този много качествен удар покачва преднината на Лудогорци. Отлично изпълнение от Кишеда. Прав вътрешен удар. Плонжа на Ница не свърши работа. Лудогорец тяло 2-0. Жуниньо, Жуниор Кишеда в 40-та минута. Атака на стяла, удар от дистанция в ръцете на Владислав Стоянов, който не беше затруднен по никакъв начин. Получава поздравление от Козмин Моци за намесата си. Значи доста треньори се смениха в този клуб, докато гледате повторение на удара на Адриан. Удар на Марселиньо над вратата. Дяков. За малко да загуби. Лука Саша. Натанел. Центриране на Натанел. Отнета топка, възможност за гол. Не, това не е попадение. 69-та минута. Сериозен пропуск за Жуниор Кишеда, който се прекръсти. Отдалеч по-трудна позиция реализира през първото полувреме в 40-та минута. Сега потърси обратния ъгъл с изстрел по диагонала. Не можа да намери както трябва тази топка. Искаше да я хване от ждроб. В момента, в който топката прави съприкосновение с тревата. Подаване на Вандерсон. Няма засада на Кишеда. Той връща обратно към Вандерсон. Удар на Вандерсон. Неточен. Отново мълниеносна атака на Лудогорец с няколко подавания. Отбраната на стяла беше разсечена. Вандерсон и Кишеда добре взаимодействаха. Кишеда върна топката към Вандерсон, чието удар обаче се оказа неточен. Не се наложи на Валентин Кожукаро. Натанаел, 81-а минута. Изстрел на Натанаел. Не мръдна Кожукаро, а от пръв поглед се видя, че топката мина коварно и опасно до вратата на Кожукаро. За съжаление, в аут. Да видим. Да. Марселиньо. Меко центриране на Марселиньо. 3-0 за Лудогорец. Ето я черешката на тортата. Цветелин Чунчуков вкарва в мрежата на стяла за трети път. Така се очертава разгром. Радостта в български отбор. Цветелин Чунчуков завърши подобаващо атаката на Лудогорец с точен удар с глава. Стяла Лудогорец 0-3. Марселиньо намери много добре Чунчуков, който не остави абсолютно никакви шансове на Валентин Кожукаро.